Здравейте, Даниел Ненков се казвам. Участвам в управлението на една от най-големите компании в България, която се занимава с производство и търговия на зърно. Имаме доста опит в производството на масовите култури, които се отглеждат в България и вече от 4 години произвеждаме и лимет. Агрономите се учат все още, защото това наистина е една нова култура, която ти първо започва да влиза в по-масово производство, да го наречем така, което според мен е неизбежно, ако искаме той да стигне до крайния консуматор и т.е. до повече хора. Аз много се радвам, че има хора, които сами си отглеждат лимет и го консумират сами. Много се радвам на такива, които го отглеждат, за да го дарят. Но това не може да нахрани всички хора. И трябва да има и такива, които да го произвеждат, за да стигне до пазара. Ние живеем в този свят, който сме изградили заедно всички, материалния, така че той трябва да стигне до пазара, да може всеки един, който желая да го купи. И тук аз искам да си кажа едно мое лично мнение, че трябва да продължава да се работи за това хората да научават за лимец, защото много хора все още не знаят или дори да са чули, те не знаят каква е разликата в производството му. Да, всички тези неща научни, които си говорят, си обясняват, са важни и тук да ги обсъждаме, но е много важно да продължи работата, информацията да стига до крайния консуматор. Хлебаря, за който преди малко спомена господина, ще произвежда хляба, който хората искат да купят. Ако има хора, които искат хубав хляб, той ще почне да прави хубав хляб. Така че аз мисля, че трябва да спрем да обвиняваме някого и да се борим срещу нещо, а да сме за нещо. Аз лично съм за това да има вече един продукт като лимеца, който позволява да бъде отгледан по природен начин, т.е. без никаква намеса, без тор, без препарати. Той просто позволява да бъде отглеждан. Другите култури, които отглеждаме, те не позволяват да бъдат отглеждани по този начин. Така че се появява един продукт, който позволява на хората да имат избор. Но тези хора трябва да научат за него, че той съществува изобщо и че да разберат основните разлики в начина му на производство, защото това е много важно, за да си преценят с какво да се хранят. А по вашия въпрос отговор е много лесен. Значи това е едно растение, което не боледува от нищо. Четвърта година от нашия опит, което освен това, което сме почели по книгите и по сайтовите, вече четвърта година отличен опит, нашите агрономи го потвърждават, няма никакви болести, така че не се нуждае от никаква намеса с химия, да се бори с вредители някакви или с болести или нещо такова. Включително и посевния материал, още преди... Включително посевния материал, зърното е убито в една шлюпка, която го пази и той няма нужда да бъде третиран с никакви обеззаразители, както правим и с другите култури. Плевелите, да, това е много добър въпрос. Има плевели. Значи, ако някой твърди, че лимецът се бори с плевелите така, че да няма плевели в него, значи аз поне не сме успяли да го направим това. Има плевели в лимеца, но опитите, които направихме тази година, показват, че колкото по-увеличаваме гъстотата на сеитба, толкова той по-добре се бори с плевелите. Значи не, че няма плевели. Има плевели, той трябва да се почиства според мен след жетва, за да се премахнат плевелите. Но аз лично съветвам всеки един производител да не го третира с препарати за плевели, защото бягаме от идеята за здравословен продукт. По-добре е след жътва да се почисти просто в специализирани машини и след това да се олющи. Две-три думи само ще кажа за отглеждането на лимеца и след това наистина ще разчитам да задавате въпроси, за да може да сме полезни, ако с някаква информация, която ви интересува. Отглеждането на практика е лесно, много по-лесно от всички останали култури, защото единствено се сее и се жени. Нито се тури, нито се третира с препарати, нищо. Единствено почвата трябва да се подготви така, както се сее пшеница. Поне в, говоря за мащабното производство. Желателно е да се засее на 3-4 см дълбочина и в общи линии отглеждането е това. Няма никакви специални усилия или условия, които трябва на които да отговаря. Да, има някои трудности след това. Значи, трудностите в лимеца, аз ако мога да кажа с какви проблеми сме се сблъсквали, за да не се сблъсква някой от вас, който е решил да произвежда. Значи, първото, което установихме преди
две години беше, че в посевния материал в България, който се разпространява, за съжаление, има и пшеница. Това по мое така проучване е по две причини. Едното е, че комбайните, които женат лименца, преди това са женали пшеница и най-вероятно просто има остатъчно зърно в комбайните и лека по лека това е навлязло в лименца. Другата причина е да се сее върху нива, където е отрежено преди това пшеница или ечемик. Това са двете причини, които аз съм установил. Защо има проблем да има в семената пшеница и ечемик? Искам да го обясня, защото това е много важно. Те не му пречат да расте, нито го разболяват от нещо. Просто самите те, понеже не се третират с препаратите, които обичайно ги третираме, като ги сеем, се разболяват. Пшеницата, ако не е третирано семето и тя поникне, тя се разболява, примерно морав рог, че възможно е главняда, но това са токсични гъбищни заболявания, които не е желателно да се консумират нито от животни, нито от хора. И аз съм намерил два начина да се борим с това. Един е да се почистят много добре семената, който се е малко за вкъщи, но е най-добре да го почисти на ръка. Другия вариант за почистване е на самите почистващи машини, това, което ние правим в специализирани предприятия за почистване на семена. Там са най-прецизните машини, които могат да почистват. Ние го почистваме на такива машини. И другия начин, който с нашата агрономия експериментираме, е, че в процеса на растеж на лименца, когато е смесен с пшеница, пшеницата в един момент го изпреварва, става малко по-висока. В този момент е хубаво да се мине при снимата и да се съберат класовете на пшеницата просто. Това е пак един начин да се премахва пшеницата от лименца. Пак казвам, тя не му пречи, той не боледува от това, просто тя самата боледува и при жътвата тези болести гъбищници остават в лимеца просто и в пшеницата. Другата, как да кажа, то не е проблем това, то е нещо, с което трябва да се справи един производител на лимец, начина на олющване. Това е нещо, което в България нямаме традиции. Малко са машините, които са внесени в България, слава Богу, се увеличават, дано все повече колеги да внасят такива машини. Това е, всеки един производител трябва да е наясно, че има такава услуга, трябва да си го планува и да реши къде да си го олющи. И друг проблем, ако мога да кажа като проблем, е реализацията на лимеца. Значи, има много производители които, на лимец, които не се занимавали с земеделско производство. Нямат представа от, как да кажа, някои елементарни неща, как да се съхранява, къде да се съхранява. Нямат контакти на кого и как да го реализират и това е съвсем нормално и разбираемо. Други наши колеги, по-големи производители, смеят да отбележа с радост, че интересът се увеличава от подобни производители към лимеца, започват да експериментират с малки площи, разбира се. Аз не съветвам никой да рискува с големи площи, най-добре е да се започва с малки площи. Те имат проблем с реализацията, понеже наистина е един продукт, който няма създаден пазар за този продукт. Докато всички останали култури, всеки един ден можеш да ги поведеш, нали, някъде по-скъпо, по-евтино можеш да ги поведеш. Лимеца е нещо, което пазара наистина сега се създава, го създаваме тук всички заедно, а най-точно го създават консуматорите. Аз затова пак ще кажа, че това е най-важно, все повече хора да научават за лимеца и да поискат да си го купят. Щом го поискат да го купят, ще се намери кой да го произведе и кой да го продаде.